Айде, тук сме на един катамаран, който ще ни закара до другия катамаран, че е много плитко, има отлив. Ето е емата. И имаме кацащи пеликани. Окей, вървам коляда. Отиваме на другия катамаран. Ето го тук отстрани. Да. Ето да. Този ще бъде нашия сега. Ще лети, вижте му. Виждам. Няма страшно. Лети се точно от колата ми. Точно така. Don't worry, we will have the whole...